пак ми се появи онова нещо. Искам да ти кажа, че аз виждам разни неща. Ви сте глупости. Виждам неща, които ще се случат. Лоши неща. Ще може ли да ни закараш до следващия голям град, а? На меден месец сме. Младоженци? Да. Мисля, че не сте много подходяща двойка с този твой съпруг. Не! Майя! Пусни ме и обяснявай на някакви друг! Никога не ли се пърте жълта и аз дори тя е път! Не трябваше въобще да тръгна.